В навечерието на 1 ноември, деня на народните будители, в художествена гимназия академик Дечко Зунов в Казанлък бе изнесен урок по родолюбие. Пред учениците на художествената гимназия бе изнесена мултимедийна презентация за личностите будители на българския народ. Изчетени бяха и мисли на Паисий Хилендарски, Иван Вазов, Христо Ботев, Васил Левски, свързани с пробуждането на националната гордост на българина. О, неразумни, юроде! Защо се срамуваш да се наречеш българин и не четеш и не говориш на своя език? Или българите не са имали царство и държава? Толкова години са царували, не са били славни и прочути по цялата земя и много пъти са взимали данък от силни римляни и от мъдри гърци. И царе, и крале са им давали своите царски дъщери и съпруги, за да имат мир и любов с българските царе. От целия славянски род най-славни са били българите. Първо те са се нарекли царе, първо те са имали патриар, първо те са се кръстили, най-много земя те завладели. Така от целия славянски род били най-силни и най-почитани. Това е един позабравен празник, който ние искаме да припомним на нашите ученици, коментира Диана Зарова, преподавател по български език и литература в гимназията. Ние се опитваме да провокираме нашите ученици, да си спомнят най-ценното, да намерим смисъла да останем в България. Мой любим автор е Георги Господинов и неговото определение за будител е човек, който създава смисъл, за да останеш да живееш в България, каза още Зарова.